Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването Добруджа днес на регионална телевизия Добрич. Гост в студиото е господин Красимир Николов, заместник областен управител на Добрич. Поводът да ни гостува са предстоящите европейски избори, в чието навечерие той беше и в Европейския парламент. Какви са последните новини от там? Защо бяхте там? С какво се запознахте? Здравейте на вас и на вашите зрители. Аз бях там в периода 31 март, 2 април. По покана на Европейската комисия, имаше покани до всички областни администрации, областните управители и заместник областните такива, които са ресорни, бяха поканени на така една информационна визита с цел презентации за самата Европейска комисия, как тя функционира, какво е прието през този програмен период, какво предстои за следващия програмен период. Така че България като член на Европейския съюз, ние бяхме така, имахме удоволствието да се запознаем, както се казва, от първо лице с нещата, с които се занимава Европейската комисия. Знаете, че мандата на този Европейски парламент изтича и съвсем скоро ни предстоят избори за избор на членове на Европейския парламент. За трети път в България се провеждат тези избори. Доколко обаче българите осъзнават каква е структурата и функционирането на всички, как да го кажа, институции в рамките на Европейския съюз? Аз смятам, че българите са, както се казва, така сме доста интелигентни като народ и много добре знаят, че Европейския съюз и Европейската комисия, като частност, са много тясно свързани. Обединена Европа има три органа, които са Съвета на Европа, Европейския парламент и Европейската комисия. Европейската комисия е съставена от еврокомисари, като всяка държава има своя представител. Знаете, нашия представител е Мария Габриел. Тя отговаря за дигитално икономика и общество. Така или иначе, президента Жан-Клод Юнкер оглавява тази комисия. Той има шестима вице-президенти в различните ресори. Представлява нещо като правителството на Европейския съюз, Европейската комисия. Сградата е огромна, намира се в Брюксел. Само така за фактите мога да кажа, че в нея работят около 10 000 души. Ако може да си представите, така един малък български град, събран на едно място. Така че огромна по обем работа се извършва с много стотици милиарди бюджет и те трябва да бъдат разпределени по най-добрия начин, така че нито една държава членка да не се чувства ощетена и да бъде така най-добре представена. Съответно, и за това са интересни тези евроизбори, които предстоят, защото не е без значение какви хора и кои политики ще отстояват в рамките на Европейския парламент. Европейския парламент е съставен от няколко партии. Тук съм взел така презентации, като така има представители на десните, на центристските организации и на левите. Отново искам да ви върна на това, че съвсем скоро ние ще направим своя избор за европейски депутати. Наш екип на телевизията направи предварителна анкета с граждани. Част от тях, да не кажа почти 50%, са много скептично настроени относно гласуването. Защо трябва да се гласува? Трябва да се гласува, защото гласа на всеки един гражданин на България, това число България като член на Европейския съюз, т.е. като граждан на Европа, всеки един глас е важен, за да може после някакси да не упрекваме някой друг, че е виновен за това точно кой е станал член на Европейския парламент и какви политики той е защитавал. Така че трябва да изпратим там достойни български граждани, достойни като хора, достойни като политиките, които ще защитават и качествени като професионалисти, за да могат по най-добрия начин, пак казвам, да защитат националния интерес, интереса на България в рамките на Европейския съюз, в рамките на Обединена Европа. На чисто регионално ниво, какви са ползите от членството ни в Европейския съюз? Тук, това вероятно ще са инвестициите, които са вложени при нас. Точно така.
предстои да се подпишат договорите за новия програмен период 2021-2027 година. И не е без значение. Доскоро беше така масово, като се говореше в обществото, че едва ли не европейските програми спират след 2021 година, едва ли не всичко, каквото е реализирано до момента, кой каквото направил, направил и повече пари няма да има, няма нищо такова. За новия програмен период за България ще има повече пари и то не малко повече, 4 милиарда е и малко. Така че не е без значение, т.е. в рамките на този Европарламент, който приключи съвсем скоро на 18 април, му беше последното заседание, в рамките на този Европарламент за България нашите евродепутати, показвам нашите, българските, са договорили с 4 милиарда, близо 4 милиарда и половина пари, повече за следващия програмен период. За какво? Знаете, че тези пари се разпределят по различен начин. Най-много ще се наблегне на повече на кохезионната политика в новия програмен период. Разбира се, ще продължат програмите и в селското стопанство, в земеделието. Ние като държава, чието един от основните отрасли е земеделието, за нас е изключително важно. Субсидиите